А сега изпълнение на нашата редовна участничка на всички мероприятия и конкурси на читалището, спечелила първо място на литературния конкурс, посветен на 148-та годишнина от гибелта на Апостола. Емелина Ранова, град Бобов дол. Чудесното изпълнение. Тя е една от най-редовните наши участнички във всички конкурси, които провежда читалището. И аз много й благодаря. И доста грамоти е получила от нас. И тази грамота я давам с голямо така желание. И искам и занапред пак винаги да се включва, защото това е едно много талантливо момиче. И пожелавам от сърце да порасте голяма, послушна и отлична ученичка.